Защо плачеш, Лусия? Не тук, Дон Игнасио. Някой може да ни види. Не мога повече да крия чувствата си, любов моя. Ще призная всичко на Доня Фабиана. Но вие да не сте полудял. Знаете колко властна е Доня Фабиана. Не ме е страх от нея! Няма да й позволя да помрачи щастието ми. Не искам повече да виждам сълзи в очите ти. Някой идва. Бързо скри се! Аз знам, Игнасио. Какво знаеш, Фабиана? За Лусия. Но как? Мълчи! Доня Фабиана, спрете! Негово величество зрителят не иска историята да продължава така. Но как е възможно? Зрителят иска... Любов без граници. Ти избираш как да продължи историята. Гласувай още сега на любовбезграници.com или в нашата Facebook страница.